Запознайте се с Алекс, модерен професионалист, винаги в движение, винаги опитващ се да прави правилните, здравословни избори. Алекс четеше етикети, купуваше органични продукти и избираше нискомаслени опции, щателно зареждаше килера си с това, което изглеждаше като крепост на здравето. Все пак, въпреки всички усилия, една тревожна истина продължаваше да съществува. Алекс постоянно се чувстваше отпуснат, измъчван от мозъчна мъгла и се бореше с постоянното напълняване. Беше озадачаващ парадокс да правиш всичко както трябва, но да се чувстваш напълно зле. Хладилникът на Алекс беше пълен с здравословни, пакетирани ястия, килерът беше зареден с обогатени зърнени храни, протеинови барове, хвалещи се с натурални съставки и безглутенови закуски. Всеки артикул беше внимателно подбран, често струващ скъпо, обещаващ жизненост и здраве. Но обещанията останаха кухи. Енергийните спадове бяха чести, сънят не се чувстваше освежаващ и онази жизнена енергия, за която всички говореха, изглеждаше постоянно недостижима. Алекс беше разочарован, убеден, че проблемът се крие в липсата на воля или може би в някакво неизвестно генетично предразположение. Една вечер, докато безцелно скролваше, Алекс попадна на интервю с диетолог. Това не беше за броене на калории или специфични диети, а за нещо много по-фундаментално. Диетологът говореше не само за junk food, но и за степента на обработка, която храната претърпява. Не ставаше въпрос дали дадена храна има някакви добри съставки, а за това доколко е променена от първоначалното си естествено състояние. Това беше първата фина промяна в перспективата на Алекс, малка пукнатина в крепостта на пакетираното здраве. Заинтригуван, Алекс започна задълбочено проучване, изучавайки хранителната наука, списъците със съставки и истинското значение на преработено. Това, което се появи, беше поразително откровение, хитър обрат, който предефинира всичко, което Алекс мислеше за здравето. Номерът не беше просто да се избягва очевидната вредна храна, беше да се разбере, че много здравословни, пакетирани продукти, дори тези органични, нискомаслени или безглутенови, все още са силно преработени. Те бяха създадени с скрити захари, нездравословни растителни масла, изкуствени аромати и консерванти, всичко умело маскирано или маркетирано. Алекс осъзна, че здравословният ореол, който много пакетирани храни носеха, е илюзия, сложна маркетингова тактика. Тялото не се проваляше, то просто се бореше да разпознае и използва тези индустриално модифицирани вещества като истинско хранене. Истинското предизвикателство не беше да се намери правилната пакетирана храна, беше да се осъзнае, че самият пакет често е признак за проблема. Умният прозрение не беше нова диетична тенденция, а завръщане към древната мъдрост, храна в най-простата си, най-естествена форма. Алекс реши да се впусне в радикален експеримент. За един месец всички пакетирани храни бяха изключени. Без етикети за четене, без съставки за проучване. Новият списък за пазаруване беше прост: пресни плодове, живи зеленчуци, чисти протеини, пълнозърнести храни като овес и кафяв ориз, ядки и семена. Първата седмица беше трудна, разбивайки старите навици за удобство. Но през втората седмица започна да се случва нещо дълбоко. Мозъчната мъгла се вдигна, заменена от яснота, която Алекс не беше чувствала от години. Енергийните нива скочиха, не с нервност, а с постоянна, трайна жизненост. Сънят стана по-дълбок, повъзстановяващ. Кантера бавно започна да се движи, но по-важното е, че отражението на Алекс разкри човек, преливащ от истинско здраве. Триумфът не беше само физически, той беше интелектуален, победа на разбирането над маркетинга. Алекс осъзна, че истинската тайна на здравето не се намира в сложни диети, скъпи добавки или хитро проектирани пакетирани стоки. Тя се намира в непоколебимата простота на самата природа. Урокът беше кристално ясен: нашите тела са шедьоври на природата, проектирани да процъфтяват с естествено гориво. Крайният здравен хак не е трик или сложна формула, това е интелигентният избор да се храним с храна, която е възможно най-близо до първоначалната си форма. Това пътуване научи Алекс, че истинското благосъстояние не е това, което пакетът казва, че е, а това, което храната всъщност е: чиста, нефабрикувана природа. Това е силно напомняне, че най-големият ни съюзник в здравето често е най-простата истина, скрита на видно място.